успях да се развия по-добре. Така са се получили нещата, но това всъщност е нещото, което ме мотивира. Много случайно всъщност. Аз търсех възможност просто да пробия по някакъв начин в футболната индустрия. Бори като Милан, да речем, Аталанта ти ми сподели Пескара, Астън Вила. Големи имена, включително агентът на Месут Юзил, задължително да имат видеокомпилация. Всички клубове в световен мащаб работят с дата и видеоанализ. Разбрах точно това, че вие може да сте едно липсващо звено по веригата. Кое трябва да следват? Разумът или сърцето си в футбол? Здравейте и добре дошли в третия епизод на подкаста на Scouty.bg. Днес ще ни гостува още един агент от нашата платформа. Освен сертифициран агент, неговия фундамент стъпва и на дата анализа. Той прави подробни скаутски доклади, черпейки знания от специалисти от Атланта, Пескара и Астън Вила. Работил е за школата на Локомотив Пловдив, на женския отбор на Реал Мадрид, както и на много други отбори, на които дава подробна дата и тактически анализ. От 2022 година той стартира своята дейност като агент и се занимава до ден днешен с нея. Представям ви Димо Томов. Здравей, Димо! Благодаря ти, че прия нашата покана да гостуваш в нашото студио и в подкаста на Scouty.bg. Директно те питам как се зароди любовта ти към футбола, откъде тръгна всичко това, ако можеш да споделиш на аудиторията, която не те познава, пък тази, която те познава, вече да им припомниш някои неща. Здравей на теб! Радвам се да съм част от подкаста и аз да гостувам. Как започна любовта ми към футбола? Естествено, като повечето деца от моето поколение, ние може би нямахме чак толкова много възможности за извънкласни дейности, за спортове. Футбола беше основното нещо, което ни влечеше. И прекарвахме естествено всяка възможна минута и на улицата, и на стадиона. За мен беше най-нормалното нещо покрай баща ми, който обожаваше футбола, да се запаля и аз. Съответно, когато го практикуваш постоянно, ти ставаш по-добър и по-добър, което допълнително те мотивира естествено. А докъде стигна твоята така кариера в футбола? Аз играх детско-юношески футбол, не успях да стигна до мъжки футбол, но това е едно от нещата, за които може би има някакво съжаление у мен, че не успях да се развия по-добре. Така са се получили нещата, но това всъщност е нещото, което ме мотивира в последствие да искам да се занимавам с футбол, понеже ми дава възможност първо да помагам на други деца, които са имали същото желание като мен, но може би имат нужда от леко побутване по един или друг начин. Така че това ми даде възможност реално може би да не мога да постигна моята мечта да стана футболист, но да помогна евентуално на поне едно дете да... Ти си искал да помогнеш на някого да постигне мечтата си да стане футболист. Точно така, да. Супер! В такъв случай ще последва и втория въпрос. Интересът ти към анализа и скаутинга. Предполагам се зародил от ранната ти детска възраст, когато си искал да помагаш на по-малките, но разкажи ми в детайли, че ми е интересно как всичко стартира, как искаш да занимаваш тези числа, да анализираш, да даваш някакви конкретни резултати дори на отбори, на състезатели. Започна много случайно всъщност. Аз търсех възможност просто да пробия по някакъв начин в футболната индустрия и ми попадна максимата, който търси намира. Ми попадна обява за анализ на данни. Съответно кандидатствах по обявата, имаше си въпросник към нея и така нататък. Но... А на колко години си бил тогава? Тогава може би бях на около 21. 21. Да. Съответно проведохме с компанията интервю и човекът ме хареса. Започнах. Може да кажеш коя е компанията, няма проблеми. Scout Me Online се казва компанията. Аз много години работех с нея. Продължавам да им ползвам софтуера, понеже съм много доволен от начина, по който ми помагат да изобразя как се справя дадено дете или играч като цяло, не е задължително да бъде млад играч. Започнах с компанията, човекът беше изключително... искаше да ми помогне да се развия, поради което ме
изпращаше на много обучения, включително които той правеше. Той видял един потенциал, който ти можеш да развиеш в тази насока. Да, и не са толкова много хората, които дават такъв шанс да се учиш, да започнеш горе-долу от нулата. И много се радвам, че така се стече всъщност пътя ми, защото ми даде възможност покрай компанията, в последствие семинарите, които посещавах, обученията, на които ме изпращаха, да видя футбол от всяка една възможна гледна точка, което за мен лично беше страхотно. Посещавал съм както треньорски, така и анализаторски, скаутски семинари. И Извиня, че те прекъсвам, в кои държави и в какъв тип семинари си присъствал? Дали е било организирано от отбори като Милан, да речем, Аталанта ти ми сподели, Пескара, Астън Вила. Просто да ми дадеш някаква информация, която би била полезна. Разбира се. Мисля, че първият семинар, който всъщност посетих, беше тук, на Аталанта. Точно семинар за скаутинг и за видеоанализ. Страхотен семинар, страхотно организиран, дадоха ни много полезна информация, разкриха страшно много неща от кухнята. От кухнята на клуба, наистина. Какъв тип футболисти харесват, какви са... Бяха стигнали дори до физическите параметри, височина, тегло и така нататък. Така че страхотен семинар. Впоследствие съм бил, понеже компанията е базирана в Англия, съм бил на доста семинари в Англия. Меката на футбол. Абсолютно. Собственикът на компанията всъщност видя, че имам интерес към това да стана агент и ме прати на обучение, което беше с наистина големи имена, включително агентът на Месут Юзил. Освен потенциал, който е видял в тебе за дата анализа, той е видял, че ти имаш и нюх от това да търсиш състезатели, да ги пласираш на различни отбори. Интересът ми към това беше много явен, понеже за мен беше логичната стъпка. Когато развиеш достатъчно добри умения в това, което правиш, когато го видиш от достатъчно гледни точки, имаш възможност да видиш по-ясно как евентуално можеш да развиеш своя собствен път. И след като знам какво трябва да търся в един играч, ми е много по-лесно след това да ги намирам и съответно да ги представлявам. Тоест ти валидирал знанията и опита, който си имал, ставайки агент. В такъв случай искам да те попитам, какво е първото нещо, което виждаш в един състезател, когато е на малка възраст, да речем на 12 до 15 годишна възраст? Кои са показателите, които ти търсиш като качество? Като всеки друг скаут и агент, всеки си има някакво пристрастие, което му харесва. Това мога да го кажа спокойно. Техническите качества и самото докосване до топката. Представете си, например, Димитър Бербатов е нещото, което ме впечатлява у най-малките. Колко естествен е начинът, по който я докосват, могат ли да дриблират с нея във всяка една възможна посока. Как я нагласят, за да могат да направят следващото си отиграване. Това са първите неща, които гледам, и аз изключително много харесвам халфове, които са тип Витиня в световния футбол в момента. Харесвам халфове, които са в миналото са играли десетки. Така че това... Които са бокс то бокс, не ти харесва толкова много? Зависи. Джуд Белингам не би го върнал по никакво обстоятелство, защото е страхотен футболист. Но да, реално тези са нещата, които ме впечатляват, може би, на първо четене, на първо гледане. Ти каза скаут и агент. Може да обясниш каква е разликата и дали наистина има разлика между скаут и агент? Това да имаш познания на скаут като агент, мога да кажа, че само може да помогне. Понеже, както казах, знаеш какво да гледаш в играча. Знаеш какво клубовете гледат, какво търсят и какво е подходящо за съответната лига или за съответния отбор. Така че много помага, но скаутът се фокусира повече върху определението на качеството на един играч. Скаутът не е зависим от определен отбор,
или е зависим? Аз го разбирам последния начин. Скаута е пратен от Арсенал, за да гледа конкретен футболист, а агента си отделна единица, която, така да го кажа на жаргон, търгува с футболисти и той не е зависим към някой отбор, т.е. не е сключил договор, да речем, само с Арсенал да работи, той работи с всички отбори на всички пазари. Точно така. Само едно малко уточнение правя, че има много, изключително много скаути, които работят на свободна практика, така че отново не е задължително да бъдат обвързани с някой клуб. Естествено, колкото по-добри отношения и връзки имаш с клубове, с отбори, толкова по-добре. И това помага както на работата на един скаут, който може да наблюдава играчи, да пише доклади за тях и да ги представя на клубове, които съответно може би да му изплащат някаква компенсация. Единия вариант, ако говорим за скаут на свободна практика конкретно. За агент, естествено, да им ги предлага. Ясно. Добре, колко е важен този доклад, който ти спомена сега? За мен, когато се гледа даден играч, има няколко определящи фактори, които с всеки един слой, който поставяш отгоре, толкова по-добра става представата ти за този играч. Ще започнем с това задължително да имат видеокомпилация, което е най-елементарното нещо. Ние това насърчаваме в нашата платформа, да се качват постоянно видеа, за да може да има един материал, който да бъде следен дори през годините, когато се качват някакви видеа, да се види този футболист как е израснал в процеса на играта. Друго? След това, ако всички клубове в световен мащаб работят с дата и видеоанализ. Нали, компилацията е най-добрите моменти на даден играч. Но ако един клуб иска обективно да той трябва да види и матча. Трябва някъде да се качи в пространството цял матч или няколко матча, за да се добие една представа обща за този футболист, какво му е игровото поведение. Да, и къде са всъщност слабите му страни също. Защото ако тези слаби страни са важни за начина, по който играе твоят отбор, то тогава този футболист не е подходящ просто. Значи може да обобщим, че този доклад е един слот анализ на самия играч. Да, а доклада всъщност е след всичко това, когато един скаут, който има познанията, да определи как играчът обработва топката, как се движи без нея, как се справя с движението си без топка, влиза ли в единоборства, каква е психологическата му нагласа при влизането в матч, на почивката, след края на матча. Ако неговият отбор получи гол. И всичко това, базирано като оценка, се натрупва и съответно можеш да дадеш най-добрите възможни показатели и анализи на клуба, с който работиш. Каква роля играе психиката при оценката на самия талант? Играе изключително важна роля. Може да кажем, че ако е силен психически, но му липсват някои физически параметри и качества, които може в процеса на тренировки и на работа да ги възобнови или да ги повдигне като показател. Психиката играе ли много ключова роля в това ти да избереш конкретен състезател? Разбира се, защото едно дете може да бъде страхотно като качества, но да има психически проблеми, които пречат постоянно на развитието му. Разбира се, сега клубовете започнаха да работят с психолози, но може би специално в България има нужда от още малко в тази насока. Но играчите, които нямат устойчива психика, е много трудно да се развият и да играят на високо ниво, на топ ниво. Защото те просто изпадат някъде по веригата. Дали губят мотивация в някакъв момент, дали просто имат проблеми вкъщи и ги принасят на терена. Съвкупност от фактори. Добре, в такъв случай талантът, той си е вроден, но би трябвало да се развива. Смяташ ли, че българските треньори имат правилния подход за развитието на нашите таланти? Някои от тях със сигурност го имат. Да, но така една обективна оценка да дадеш. За мен треньорите имат познания,
които да помогнат на играчите, но от самите играчи зависи страшно много. Те трябва да бъдат, защото един треньор може да посочи на играч как трябва да застава, за да получи топка, за да влезе във въздушен дуел, примерно. Но ако играчът продължава да има едни такива паразитни действия, Като например. Елементарно да не е достатъчно отворена позицията им на тялото, когато получават топката. Тоест той трябва да има един диагонален стоеж, да гледа хем и своите съотборници, хем противника дали идва. И празното пространство, в което да се включи евентуално с топката. Това е изключително важно. Друго, каква е стойката му на тялото и по какъв начин скача за висока топка. Това... Дали скача с един крак, дали с два крака. Дали е просто като пирон нагоре. Тези неща се отразяват страшно много. Ако треньорът се опитва да ги развие, но футболистът няма осъзнатостта да работи върху тях дори в свободното си време и да гледа грешките си на видео, примерно, както се прави във всички клубове, няма как той да изчисти тези слаби страни от играта си и няма как тази игра да мине на следващото ниво. Ясно. Каза видео, за теб кое е по-важно? Статистиката или живото наблюдение? За мен или в тази ситуация не трябва да съществува, защото данните показват... Защото имаше една компания, Instat, мисля, че се казваше. Тя даваше някакви параметри и част от клубовете се подвеждаха под информация. Той избягал 15 км, това значи е страхотен футболист. Като дойде да речем на някакъв пробен период в съответния клуб и те го виждат, че той само тича, но не играе с топката. Затова въпросът ми е адресиран под тази рамка. С статистиката, първото, което е изключително важно кой борави с нея. И какви изводи си вади от нея. Защото статистиката може да бъде само шум. Но важните характеристики на съответната позиция, за която говорим, те си имат определени метрики, с които се работи. И ако ти се покажат тези метрики за даден футболист, особено първото, което е, те много еволюираха от тогава. Сега вече могат да показват дори нивото на съответното първенство и да го пренасят в друго. Естествено, това е относително, но би трябвало да може да работи. А с какви инструменти се прави? AI или пък има хора, които стоят за това нещо? И двете. Защото... Едното не може без другото. Да. AI в момента дава още допълнително помага на хората, които се занимават с анализ, но не може да бъде единствено, защото аз прекарвам много часове в това да гледам в платформите, с които работя. А може да кажеш кои са те? Разбира се, примерно Wisecout, Comparisinator е нещо, което сега в последните месеци доста така добро впечатление ми създава. Естествено, Scout Me Online, с която аз работя, познавам всяко едно нещо, което е на тази платформа и ми е много лесно както да го изобразявам после с графиките, така и да знам какво точно означава. А какви ти бяха първите впечатления, като разбра за нашата платформа ScoutIBG? Разбрах точно това, че вие може да сте едно липсващо звено по веригата. Защото има играчи, които са с добри качества, но по една или друга причина нямат достатъчно видеоматериали, примерно цели мачове, които било то да се анализират, било то да са качени някъде. Така че вие им давате възможност каквото имат да го покажат. Вече последствие да се задълбочи, ако се намери конкретния състезател с потенциал. И освен това да се наблюдава как се развива този играч, защото той може да продължава да качва видеа на уменията си и колкото повече, за колкото повече години, толкова по-лесно е да се определи нивото му. Страхотно. Тоест, може да обобщим, че статистиката, живото наблюдение, дори видеоанализите са една съвкупност, която е необходим инструмент за агента и това му влияе на избора. Да. Ти ми беше споделил, че си работил с школата на Локомотив Пловдив, с женски отбор на Реал Мадрид. Може ли малко повече да разкажеш за
този тип експириенс, който си имал? Разбира се, значи аз съм го казвал и преди, но на времето Локомотив Пловдив изключително сериозно погледнаха на дата анализа. Това беше може би 2018 или 2019 година. Започнахме да правим анализи на общо взето всичките им възрастови групи в школата. Проследяваха се как се движат играчите, когато примерно се качат в примерно от под 15 години се качат в под 17. Особено когато това е за по-млад играч от 17 годишен, това много помага, защото можеш да видиш дали доброто му представяне при под 15 годишни се пренася на следващото ниво, въпреки че е по-малък, или е било просто някакво моментно състояние. Или моментно, или базирано на това, че неговата възрастова група просто е по-слаба като индивидуалности вътре в нея. Предполагам, техническите и физическите параметри са важни за теб да ги отразиш в скаутския доклад, но на кое ти така залагаш като потенциално качество, което най-много се търси при подбора на един състезател или пък, както каза, дори на отбор? В момента много се набляга на физическите качества, защото футболът се е видоизменил изключително много. Вече не е така атрактивен, както беше преди 15 години. Не е със сигурност. И километража, който даден играч може да покрива по време на матч, трябва да е много по-голям, отколкото беше преди. Може да дадеш едно сравнение, за да добием представа колко? Те данните са широко известни, но играчите най-редовно пробягват между 10 и 12 км на матч. Mm-hmm. Има и такива, които имат и по 14 км. Нали? Примерно Енголо Канте си спомня на времето, че имаше някакви черноработник. Луди статистики на тая тема. Съприкосновението с топката на база статистика, тъй като на мен ми е интересно, предполагам и на част от зрителите би им било интересно, какво е ако един футболист играе 90 минути, колко му е съприкосновението с топката, да речем? Сумарно като минути. Може би между 3 и 6 минути. 3 и 6 минути? Да. Тоест през останалото време, както ти казваш, през тичане и физика. Тичане, позициониране, да разбираш тактически правилно играта, приемаш ли това, което ти казва треньора, успяваш ли да го приложиш по време на матч, как да се откриеш за топка, как да избягаш от съперниците. Особено в местата на терена, където има много съвкупност от играчи. Добре, а на база световен футбол, кои таланти или в момента, които са затвърдени в топ първенствата футболисти, кои ти правят най-добро впечатление, кои са добри за подражание на младите състезатели? Все пак всеки състезател си има кумир. Аз също съм имал кумир. Mm-hmm. И съм гледал да е бил на моята позиция, да изпълнява тактическите указания, които са ми казали треньорите. Така че, ако може да дадеш някой пример, който е полезен, да речем вратар, защитник, полузащитник и нападател. Добре, започвам с полузащитник, защото в момента, в който го чувам, това е което ми излиза. В много интервюта се говори за него, още преди да отиде в Реал Мадрид, но Джуд Белингам. Просто годините, на които и начинът, по който се държи на терена и извън него, всички анализатори и скаути им прави страшно силно впечатление. Това, че той е надраснал годините си. А Килиан? Той също според мен е добър пример. Разбира се, за нападател може би него. Той му беше малко по-назад във времето. Затова първо Джуд Белингам ми идва на ум. За вратар сега в момента някой конкретен, който да ми е направил такова впечатление. Може би не се сещам, но за полузащитник определено Белингам. А защитник? Защитник Салиба от това, което съм гледал, може би мога да кажа. Защото ние конкретно него го бяхме наблюдавали преди време. Показваше много добри игри във Франция. Когато Арсенал го взеха, той имаше нужда от може би още година-две да бъде някъде другаде, за да си развие качествата. И сега виждаме в какъв защитник се е превърнал и колко добре се отразява на... Разбирам. А като агент, кой пазар ти е по-апетитен? Предполагам, работиш и с български футболисти, но не мога да изключи факта, че сигурно си имаш апетити към чуждестранни футболисти. Основно работя с чуждестранни футболисти, защото просто така се стече при мен кариерата ми, обстоятелствата.
Може би защото и виждам, че тяхното желание е по-голямо от това, което виждам тук. Какъв ти е опита с български футболисти? Може да дадеш някаква конкретика? Разбира се. Значи аз това тръгнах да казвам, когато ме попита за школата на Локомотив Пловдив, но имаше много играчи, които бяха в тези години. Имаше едно момче, Яд Хамут, мисля, че беше един много добър талант. 2001 година. Какво случи с него? За него нямам представа, защото ние започнахме да работим, мисля, че с първата възрастова група беше 2000 или 2006 или 2005. Но оттам Петър Андреев, примерно, игра в първия отбор на, смея да твърдя, страхотно ниво, особено за годините си. Мартин Паскалев също игра в първия отбор и се смята за перспективен защитник. Кристомов също си играе в нашото първенство на високо ниво с Черно море. Това е една генерация от 2005 и 2006 година. Не съм сигурен точно кои са наборите. Специално Петър Андреев мисля, че е по-малък от това, но тези всички възрастови групи, които тогава работихме с тях, винаги имаше играчи, които или стигаха до първия отбор, или се продаваха някъде другаде и правеха впечатление. И когато се видеше, че някой може да се работи с него и дава добри перспективи, много се във всяко едно ниво в Локомотив се наблягаше на този състезател, за да може в последствие да се превърне в това, което се е превърнал. Предвид опитът ти в Локомотив Пловдив, какво правим добре в България за развитието на младите играчи? Смея да твърдя, че има добра тактическа дисциплина на първо място. Сега на технически качества ставаме по-добри, отколкото бяхме. Особено в последните 10 години имахме една такава дупка. Но сега започвам да виждам отново добри показатели от тази страна. Но на тактическа дисциплина също физически играчите започват да изглеждат по-добре. Може би им трябва малко още издръжливост, но това са нещата, които при нас се получават. Виждаме, че имаме централни защитници, които показват добро ниво. Виждаме, че вратари имаме, които показват добро ниво. Надявам се скоро и нападатели да има. Да, разбира се, то без тях няма победи. Като каза, че държим едно добро ниво, въпреки че националният ни отбор не е в, така да го кажа, силите си, това сравнено с останали държави, кое според теб е проблем в нашия национален отбор? Проблем е точно това, което споменах. За мен техническото ниво на състезателите трябва да бъде по-високо. Имаме състезатели като Илия Груев, като Филип Кръстев. Да. Смятам, че те са доста добре технически, но те са, но не са достатъчни. Една птичка пролет не прави. И много е важно, когато такъв състезател получи топката, ако другите не са застанали на правилното място, за да им я подаде, неговото подаване излиза грешно, но то е грешно поради факта, че някой не е на позицията си. Колективна игра, ако може да обобщим. Добре, а къде изоставаме спрямо Европа? Ти ми каза, че си имал опити дори с женския отбор на Реал Мадрид. Ако може да направим една така съпоставка между мъжкия и женския футбол, ако мога да го сравниш. Да, аз започнах с женския отбор на Реал Мадрид 2020 година. Работих с тях, мисля, че в рамките горе-долу на 3 години, след което все още работя и с някои от състезателите, които са били там. Но ето те тогава бяха новосъздаден отбор. Реал Мадрид нямаше женски отбор до 2020 година. Когато започнахме, аз намерих треньора в LinkedIn, предложих му да му предлагам дата анализ, в което последствие се превърна и в видео и тактически анализ, който добавям като стойност за тях. Бяха много доволни от това, което получаваха. Виждахме развитието на всички играчи, както такива, които са били млади и са били привлечени, така и по-опитни състезатели. И дали те от 2020 до 2023 вдигат постоянно нивото си или може би някъде се губят по трасето, съответно биват продавани или давани под наем. Но на нивото стана много високо, много бързо. Те играха в Шампионска лига. Реално в първия сезон стигнаха до Шампионска лига, до четвъртфинал с Барселона, които направиха
силни игри, нали, на фона на това, което е Барселона в женския футбол, си беше отлично представяне. А какви сте погледите върху нашите момичета, които играят футбол? Виждам, че интересът към женския футбол тук се увеличава неминуемо в последните години. Знам, че мои колеги работят с момичета и аз винаги съм готов да помогна от тази страна, защото имам добри връзки в женския футбол и смятам, че... Предполагам футболни. Да, разбира се. И смятам, че има много къде да се расте в него, има много голямо бъдеще, има много силни състезатели и съм сигурен, че наши деца, наши момичета могат да стигнат до много високо ниво. Стига да продължават да играят със същата страст и да се развиват. Може да кажем, че дори условията за тях са еднакви, каквито и са за момчетата, които тренират футбол, или е малко по-различно при тях? Не, за женския футбол е по-трудно, защото няма достатъчно инвестиции в него. А защо е така? Защото може би не е набрал такава популярност, специално говоря тук. В чужбина покрай Европейското първенство още 2022 година това се видя много явно и много клубове започнаха да инвестират силно в женските си отбори, включително Реал Мадрид. Привлякоха се много силни състезателки, които правиха впечатление в други отбори. Надявам се и тук да качим малко нивото, понеже трябва да можем да изкарваме състезателки в чужбина, където са по-големите инвестиции и по този начин да развиваме и националния си отбор за жени. А като казваш чужбина, американките, те там играят сокър, не футбол. Какво ти е впечатлението относно техния футбол? Американките са страхотни, защото точно женския футбол винаги се е давал много поле за изява за него. Винаги са били най-високите заплати са в Америка, що се отнася до женски футбол. И техният национален отбор спечели сумати първенства и винаги се представя силно на ниво. В последните години малко сякаш им е трудно да сменят поколението, но специално в лигата им играят някои от най-големите звезди в женския футбол. Страхотно. Да се върнем на темата и при момчетата, тъй като тя е по-така комерциална. Какъв тип таланти най-често губим в България? Губим таланти с отлични технически качества. А защо? Какво се случва, че ги губим? Много от тях, да се върнем на психиката, не са достатъчно устойчиви. Не им се подава ръка или те самите не искат да им бъде подадена тази ръка. А по какъв начин тя може да бъде подадена? Чрез треньор, чрез психолог, чрез някакви събития, които са свързани с психиката на футболиста? Може да дадеш някакъв пример. Всичко това. Да се организират първото, което е за мен семинари на някаква за ментална подготовка. Работа с психолог, работа с треньорите. Футболистът трябва да се чувства достатъчно спокоен и уверен, за да може да, дори когато нещата в личния му живот не се случват много добре, да може да говори примерно с треньор или пък с психолог в клуба. Да е готов да сподели защо представянето му пада като ниво, когато има външен фактор за това, а не да го задържа в себе си, защото така трудно може да му се помогне. И много е важно това, което заобикаля играча и това, с което той самият се заобикаля, защото имаме много случаи за футболисти, които тръгват по лош път, с нощни заведения и с други неща, които не са много подходящи за професионално бъдеще в футбола. Те трябва да се елиминират доколкото е възможно, защото наистина много таланти се губят от това в България. Ясно, разбирам. Какъв съвет би дал в такъв случай на тези родители, които виждат, че децата ми имат проблем именно с подобен тип поведение, разсейват се от пътя, който искат да следват? Трябва ли те да си налагат мнението или да оставят самото дете да избира? Тъй като тук моментът е много тънък и може и това да е правилно, може и да не е правилно. Аз мятам, че родителят трябва да бъде съпътник
в неговия избор и да го подкрепя и да му дава правилните насоки. Но детето е това, което ще реши дали иска да се занимава с футбол или не. Как смяташ ти, че това трябва да бъде решено? Съгласен съм с това, което казваш ти, общо взето на 100%. Наложено мнение няма как да бъде прието общо взето от него, особено на такава възраст, защото знаем, че още като тинейджери логично децата се бунтуват срещу всичко, което им бива налагано, така че да наложиш нещо на някого, най-вероятно няма да се получи. Ако се опитваш да го изслушваш и да го разбираш, ще му помогнеш определено много. Както казах, те трябва да се чувства спокойно да говори и вкъщи. Да не е потиснато. Да. И ако, да кажем, иска да предприеме промяна в това, което се занимава, да го направи без притеснение, че, да кажем, родителите му ще му се скарат, ще го обвинят едва ли не, че са инвестирали много в неговото бъдеще в дадена насока, то се отказва. Трябва да има издръжливост от страна и характер, показан от детето, но когато нещо не се получава или на него не му харесва, няма да свърши добре, ако му бъде налагано на сила. Какъв е така важният съвет към младите футболисти, който може да им дадеш с днешна дата? Кое трябва да следват? Разумът или сърцето си в футбола? Трябва да следват и двете. Като започваме с сърцето, защото ако едно дете има мечта да стане футболист и е готово да даде абсолютно всичко за тази мечта, по-ценно това няма. Но разумът е такъв спътник, че без него няма как да се получат нещата. Трябва да има осъзнатост на много високо ниво, за да може играчът да следва както силните си години, така и слабите. На всеки се случва да запише силен, слаб сезон, но трябва да бъде издръжлив, трябва да показва характер, да се бори за мечтата си и да дава много време на това, с което иска да се занимава. Ако иска да се занимават с футбол, трябва всяка една минута от живота им да е футбол. Не може да намесят някой друг спорт като комплекс от развиване на качество. Да, може би помагат другите спортове, но имам предвид чисто да са много посветени на футбола като спорт. Да са отдадени на 100%. Да. И да мислят и да си лягат да стават и да лягат с футбола. Това е интересно, но аз като бивш състезател, като футболист, съм виждал през годините, че фокусът на самия футболист и на детето, което тренира в школата, се изменя. Има много се разсейва. Телефони, социални мрежи. Смятам, че ако един състезател иска да стане футболист и да кради кариера, той трябва по някакъв начин да ги изключи тези неща. Mm-hmm. И самия родител вече има тази роля, в която да вземе това решение и да го наложи. Според теб добре ли е да се направи като малко по-крайно решение от родителя, виждайки, че детето наистина има талант, има потенциал, но го разсейват някакви неща? Трябва ли да вземе това решение, което да бъде малко крайно? Особено ако детето е по-малко, според мен да. Защото тези неща не се отразяват в световен мащаб никак добре. Така че най-малкото, което трябва да бъдат ограничени като деца достъпът им до социални мрежи. И смятам, че на децата, които им е ограничен този достъп, се справят по-добре, макар и да имат някои затруднения с средата, която ги заобикаля, но те самите стават по-силни характери. Като каза среда, в по-малките населени места или в по-големите се раждат така таланти, които могат да изгреят в по-големия футбол? Таланти винаги ще има навсякъде, независимо от географските бариери. Да, точно така. Въпросът е някой да ги забележи, въпросът е някой да ги развие, въпросът е някой, пак казвам, да им подаде ръка, когато изглежда така, че ще се откажат, да им напомни защо всъщност искат да се занимават с футбол и да спасим малко повече таланти от
тези, които имаме, защото все пак сме малка държава и има и по-малки от нас, които се справят добре, очевидно, но нека да си пазим нашите деца и да се опитаме да им помагаме, защото е важно за нашето собствено бъдеще като футболна нация. А кои според теб са способите, които биха ни помогнали да съхраним тези деца и тези таланти? Способите са много работа с тях, както на ментално, така на физическо, на тактическо, на техническо ниво. Възможно най-много от модерните платформи, които се използват както за дата анализа, скаутинг, включително скаути, това, което прави за децата и за играчите. Цялата тази съвкупност от фактори, от инструменти, които могат да се ползват, трябва да се използват на максимална степен и да се предлагат на децата, за да могат те самите да разбират, че това е жизненно важно за техния път в футбол. Супер. И в заключение, какви цели ти си поставяш за годината, която предстои? Първо си поставям за цел да бъда жив и здрав, но след това да помогна поне на едно дете да намери добро място за развитие, да следва мечтата си и да се справя по възможно най-добрия начин с съответния отбор. Страхотно. Благодаря ти още веднъж, че прие поканата ни да участваш в нашия подкаст и до нови срещи. Благодаря, до нови срещи. Надявам се, че днес дадохме различна перспектива за това как се разкрива истинския талант, придружена с статистика, емоция и очаквания. Ако епизодът ви е харесал, подкрепете ни с абонамент, може да разгледате и нашия сайт на Scouti.bg, ще го напиша в описанието. Коментирайте за последващи интересни теми. До скоро и не спирайте да гледате футбол с мисъл.